Ако и ти имаш дете като моето, което само привида на капките за нос и не може да го откриеш цялата къща, имам едно експресно решение за теб, което ще му стане даже любимо и няма да бяга повече. Именно това са страхотните пачове, които са напоени с билки, абсолютно натурални, абсолютно безвредни, може да се прилагат и за деца. Все пак, ако имаш някакви притеснения, можеш да изрежеш една малка част от лепенката и да я сложиш примерно за тушенцето или на ръчичката. Ползвам за моето дете, още както навърши една годинка и съм супер доволна. Слагам му на челото, около синусите. Идеята е, че не са препоръчителни за малки деца, защото по-малките деца има вероятност да си играят с тях и да ги лапнат. Това е истината. Пластирите са изключително по-щадящи от капките за нос, нямат абсолютно никакъв достъп до лигавицата, не я изсушават, тя не набъбва, съответно не я дразнят. Супер икономични, супер удобни. Ето виждате моята зелената какво остана след като я режа постоянно. Използвам на лентички по този начин и залепям на челото на детето, докато спи от зелените, а през деня използвам жълтите. Морите може да се използват абсолютно ежедневно, нямат никакви ограничения, може да се използват от всеки един член на семейството, може да се използва при главоболие, при болка в коленете, в кръста, при зъбобол и ако щете менструална болка. Изключително подходящи с всеки член от семейството и ви гарантирам, че всеки един ще намери приложение на една такава лепенка. Най-хубавото е, че в един такъв пакет има цели 5 пача, които пачове, сега ще ви покажа колко са големи. Ето това е цял неразрязан пач. И виждате аз до какво състояние съм ги довела от зелените. И този последния ми останал от жълтите, но съвсем скоро ще се снабдя с тях, защото идва грипния сезон, аз трябва да съм подготвена.